И здравей, зрители на Макс от България. Аз съм Цецо, а това е следващия епизод на Grand Theft Auto San Andreas. Преди да започнем с мисията, искам да ви кажа честито на тези, които са завършили училище, и на тези, които просто са изкласили някой от класовете до стобата най-отгоре. Също така и на тези, които остават на поправителни, да ви пожелая успех, да на всичко да се нареди и да бъде всичко окей. Та нека сега продължаваме следващата мисия на Суит, която е до някакъв оръжен магазин и се казва Доберман. Това го знам. Сега какво? А, да, Суит беше ни се обадил и трябва да отидем да преземем парк Глен, което е територията на Балас. Мисля, че беше се обадил в предишният епизод. Да, в предишният епизод мисля, че беше. Значи просто трябва да отидем и да бием хора на Балас. И по този начин ще станеш като гангстерска война, ли? Нека обаче сега влезем и да разгледаме магазинчето. Значи трябва да отидем до парк Глен, т.е. територията на Балас. И да я превземеме, ако се нуждаем от оръжие, да влезем в ето този магазин. Вау, като гледам доста добре оборудване. Явам ръчник, какво ще рече. А, гранати, не благодаря. Пушки. Не. CMG, не. Ето. Това май беше моят вид оръжие, но за момента няма да си купувам нищо. Нека да с какво разполагам. Ето, това е оръжието, от което се нуждае. Имам и калашник от предишния епизод, така че нищо няма да взимам. О, чакай, тая кола е по-хубава. От моята със сигурност е по-хубава. Поне на външен вид така изглежда. Сега. Мисля, че ето това зеленото на картата е мястото, което трябва да отидем и да го превземем. Само не ми е ясно как трябва да стане самото превземане на територията, понеже до сега не съм превземал. И ще ми бъде доста интересно. Територията на Балас се отстява в лилаво, това е цветът и на дрехите им. Иконата на радара показва когато територията е под атака. Атакуйте врага докато сте пеша. Ето тук има малко членове на Балас. Аре бе. Чай, аз не съм бил на оръжието си бе. Хеджот. Де да знам, винаги когато снимам не мога да правя хеджоти. Хеджоди. Вие провокирахте гангстерска война. Сега. Ще ми трябва някакво място, под което се скрия. Мисля, че тук около басейнчето ще ми бъде много добре. Така. Пойми. Он е там, мисля, че трябва да дойде на сам, но той. Така, тия тук с... О, този с оръжие ще го взема заради патроните. Коста! Вие оцеляхте на първата атака. Йее! Друго? Това го знам. Надявам се. А, там има сърце. Това ще го пазя за извънредни случаи. Чакай, че сега ми е много объркано. Нямам си на идея кой откъде ще ми атакува. Там има пистолет, на мен ми трябва да се заглушите обаче, така че... Така... Аре! О, не. Не си познал. Така, оцеляхме на втората атака. Някакво оръжие, което на мен ми трябва, отново няма. Си мръдна малко колата, за да не бъде под обстрел. Нямам си на идея колко ще са атаките, които ще идват към мен, но... Да се надяваме, че няма да бъдат много. Така. Нека вземем тук патронките. Така. Това гето е ваше. Yeah, bitch! Сега. Да видим. Тази територия вече е на Grove Street.
ти се маркира в зелено на картата, т.е. светът на Гроувс, на Гроув. Друго, което го знам, членовете на бандата вече са в тази територия, нормално. Така, нещо друго да имате, което го знам. Да видим. Територията ще бъде под постоянна атака от врага, така че трябва да се отбраняваме. Това малко не ми харесва обаче. Когато атаката настъпи на картата, територията ще се показва, ще се покаже мигаща в червен цвят. Ще спечелим още уважение и пари за превзетите територии. Парите ще са на Grove Street, т.е. сега, например, тида, нали, до Grove Street да се сейфам и сигурно до нашата къща ще има нещо. О, сега трябва да го бием. Да си взема само жилетката. Готин, латка. Поп. Хедшот. Тук има... Тук имаше преди малко... А, важното е, че колата ми е тука. Та. Охо. Тук тези патрули мисля, че ги взехме. Кой стреляш, бе? Да ти помогна, ли? Ай, колата прави. А. Тя колата свържи достатъчно. Нямаше нужда нищо да правя. Та, след малко ще се включа, когато съм или при Суит, или ще разкараме Денис, но мисля да разкараме Денис сега, смисъл на... Да я изведем. Добре е, че тя поне не живее надалече. А, дори прогреса с нея ни се вдигна. О, какво е това на картата? Я. Вау! Това така ли трябва да е? Това... Значи това розото е територия на Балас. Зеленото е на... О, сега територии, глупости, ала, бала. Все още няма се занимавам с тях, понеже имам информация, че по-нататък в играта ще трябва задължително да ги превземаме. Така че... Няма смисъл за момента. Така, нека сега отидем да изведем Денис. Ето я. Сега спираме тук. И... Здравей, муцка! Ко става, скъпа? Ко ще правим сега с тебе? Смисъл ще я заведа само един път. На нещо, нали, да... Ресторанче Алаба, за да ви покажа как става, иначе... Повече в играта няма да се ровя, понеже... Мисля, че тези досадните връзки в игрите просто са ненужни. Водя тук в най-близкия клуб за... Най-близкия бар. И нека сега влезем. И главно ето това са срещите ви. CJ се усмихва, цункат се, говорят се на ухо. След това, разбира се, я караме в къщата й. Ето го. Изглежда тя се прекара добре, но се умори. Сега трябва да закараме в къщи. Това... О, всъщност май може да правим и такова с нея, ако се сещате. Тя иска и друга среща. Прогрес ден е толкова малко. Да, затова ви казвам, че не се струва. Сега. Обмислям да направя един фитнес. Как заобикалям само. Понеже това дори мисля и да е и последния ни фитнес за играта. Или поне за момента. Сега. Започваме с 50 кг и дъмбели. Ел Класико. Ето повторенията просто стават с мега лек натиск на клавиатурата. Браво, CJ. Прави 10 повторения и след това бягащата пътечка. Няма са 10, 15 ще бъдат. Понеже е прекалено лесно. Поне статистиката искам още един път да покаже. А така, екстра. Хоп, оставаме. Ух, браво, CJ. Мускулите са доста повече от силата, така че да. Ще наблягам сега предимно на бягащата пътечка. Така, първо ниво се вдига лесно. Второ, трето лесно, четвърто, пето и вече шесто е сериозното и трудното ниво. Мазнините малко се натрупаха при яденето ми в предишния епизод. Понеже да, бих предпочел да ям, отколкото да ходя да сейфам чак до къщата. Ще ми бъде много по-полезно,
така да кажем, и много повече време ще спестя. Ах, давай, CJ, ще бягаш. Което ми напомня, сега, докато сме във фитнес, просто трябва да говоря нещо, за да става някакъв интерес. Днеска в училище, голямото междучасие, бях 4 км, точно 4 км, през целия град, за да отида до нас да се взема една характеристика там за математически способности и ала-бала такива родителя, къде трябваше да ги попълва. Не знам на вас, зрители, дали са ви давали такива, но на нас не даваха. И аз просто се скапах за 20 минути, трябваше да прибягам 4 км. Бягах толкова бързо, че направо и си скъсах и блузата като за капак. От прекалено много бързане на излизане на училище се закача ръкава ми и направо се разпра целия. Което беше просто финал и капак на всичко лошо през деня ми. Но хубавото беше, че беше последния учебен ден. И другото хубаво беше, че... Това е лично. По-добре да не го казвам. Сега нямам си идея как ми е силата, понеже просто... Тъй вече имам си идея. Ще направя 3 км и ще слизам от бягащата пътечка. И да, вече свърши училище. Идва лято. Това означава, че епизодите може би малко ще се забавят, понеже лято е, моренце, почивчица, ала-бала. Всеки един го желая това. Така, айде, мечтаните 3 км са тук. Да, CJ, още малко ще повървиш. Още 10 метра. Няма да се скъса червото, предполагам. Ти си здрав, куче. И така. Силата и мускулите са почти равни. И сега едно колеленце набързо. Само за да ги изравня силата и мускулите. Просто въртенето на колелото стана вече наистина много лесна работа. Но си достигнахме лимита за днес. Така, сега. Направо ще се включа от мисията при Суит. И така, дами и господа, нека сега влезем в следващата мисия на Суит. Елате между 9 и 17 часа. Т.е. след една минута отново тук. И така, нека сега да питаме още веднъж. Мъки по своите другари. It's getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Hey, what up? What's going on, dog? At a funeral. Just like mamas. What up, family? Let's go pop these motherfuckers out. What's cracking? Hey, look, we gotta go do something real big. What up, kinfo? Put Grove Street on the map for good. For life. All right, nigga. Grove Street for life. Let's roll. Добре. Това е малко тъпо. Сега, доколкото разбрах, трябва да отидем на погребението на Балас и да го отмъстим. Майте са убили нашата майка и сега трябва да отидем да отмъстим отново погребението. Сега, за да вземем нашите гангстерски помощници, трябва да натиснем десен бутон на мишката и да натиснете Г или Х, за да го включите. Натискам Г. Другият. Ето по този начин в преди няколко епизода, без да искам, съм взел няколко приятеля в... за подкрепление, което бе станало наистина без да искам. Сега, имаме време, за което трябва да стигнем до гробището, а то е именно 3 минути и 50 секунди. Беше 4 минути, но сега 4. Та, да се надяваме, че гробището поне няма да е надалече. Олемар. Направо съсипах тази кола, не знам. Колкото повече уважение имате, толкова повече гангстерите ще идват на помощ. Супер! Аз съм много уважаван човек. В смисъл, в моя клас всеки един ме уважава. Имаме си доверие, което е най-важното. Може да се каже, че направо потруших колата. Свикнах с управлението на онази бързата преди малко. Ай, сега пътя вече се хлъзга, понеже е вали дъжд. Наистина доста трудно се управлява. Ама бягай, ма. Аз би биткам, тя ми дига ръце. Но все тази. А, стига е, много гадно. Така,
така да се хлъзга пътя и да се търкалям. Трябва да спирам с S. И също не е гарантирано, че ще действа. Всъщност гробището е територия на Grove Street. Супер! Сега от тук нататък ще гледам да се старая кръвта и бронежилетката ми да бъде винаги на макс, понеже всяка една следваща мисия става все по-опасна и по-опасна. И ще бъде наистина доста опасно. Сега, едни се вземе от колата и предполагам, че сега трябва да прескочим оградата. Готово, включвам се на оръжието. Готово. Наснете хъза да инструктирате гангстерите да стоят така, така или гъза да ги инструктират да ви последват. Добре, значи ги взима с мене, за да ми помагат. Какво? А, носи бронежилетка, момчета. С мене. С мене, ясно? Ай, идвайте ли? Идвайте. Г, бе. Г. Ай. Не виждам. Не виждам, бе. Така. Тук взимаме каквото можем. Оу, то не го видях. Чай, ще да почнам да стрелям суит. Аре ли? Не мога. Още един суит. Момчета, идвате ли? Оф, те е изгубена кауза. Пойми! Като съм клекнал, имам по-голяма точност. Той е направо на стрелбището. На решето. Браво, CJ, благодаря, благодаря. О, трябва да отидем в колата, добре. Но тя беше отвънка, бе. Ато това е друга. Само на мен ли ми се видя или той се телепортира, мадафакър? Аре не, трябва да се кача. А, добре. Момчета, идвате ли, бе? Аре не? Аха, добре. Кенни е мъртъв. Не, чакай, жалко, проща. Кенни е мъртъв, закарайте суит. Тей, да, да. Добре, явно този, който е бил нашата майка, се казва Кейн. Но по-лошо е, че ни гонят две звезди полицаи, което ще ни създаде лоб. Лоши проблеми и последствия. Като казвам лоши проблеми и последствия, имам предвид взривена кола, провалена мисия. Нищо особено. И може би смърт. Между другото, до момента в играта не съм умирал нито един път. Това е резултат на усилените упражнения, които правя извън кадър. Това го говоря наистина сериозно. Понеже в каране и стреляне съм напълно ляв. Особено в Grand Theft Auto San Andreas. Колата не пуши. Ами докато стигна до Grove, ще карам по влаковата релса. Там нищо живо няма. Освен един влак, който идва от време на време. Но това е без значение. Важното е колата да не се запали, понеже не съм сигурен, че момчетата ще дойдат. Така, бягай. О, пометена, пометена. Не, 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 не. Ако още малко ме постреля, то просто съм гроб. Пристигнахме, пристигнахме. Още малко е. О, добре. О, река, че полицаите ще ме бият. Ох, как се успокоих. Добре. 650 долара. Благодаря. Това ще бъде нещо много здраво. Добре, дами и господа. По този начин ще свърши нашият епизод. О, тук има спрей. Мен ми трябваше спрей. Има и фотоапарат. Но него не ми трябва. Между другото, за първи път се качва на втория етаж. Добре. Да, по този начин свърша нашия епизод.
Не забравяйте да коментирате, да оцените и да очаквате нови клипове в Max Out България. Запомнете го. До скоро.